Ateliya! Egalistan'da! Okluyor musun tigre? O bir drugu ne ome? Tuzki babiçki fülli. Скочи после падна, да се хване не успя, панаха го тук не хвана и му носиха цветя. После спряха да ги нося, ой, отново се засмя, ставаше, че кръжка прося. Вярваш ли в нещо друго или просто се държиш за крило на петерона и безмислено кръжиш? Как е доле, тук е долу, с еле ти можеш да го се помоли, помоли му се и ти, помоли му се и ти. Помолимо се и ти, помолимо се и ти. Обичаме! Ето си Ничо! И подилам!